Здравейте на всички зрители, аз съм Пепа и днес съм тук да ви представя едно уникално действие на един уникален чай и това е фигурин. Чай, от който биха се заинтересували всички дами, които искат да изглеждат перфектно. Както всички от женски клюки, от фризьорски салони, от приятелки. Една приятелка скоро роди, не бях я виждала доста време, понеже всички си имат ангажименти, имах музикални проекти, да, и се виждаме след време. Видях я наистина много тонизирана, много променена, тя изкара тежка бременност и просто не можах да я позная и попитах с какво успяла така да се приведе във форма. Тя ми разказа, че в интернет е видяла този чай фигурин и че е започнала да го пие. Тя рядко се доверява, както и аз, разбира се, всички вече сме толкова така доста лъгани и не всеки се доверява на всичко. Но то очевидно действа. Да, но факт е, че е подействала на нея и започнах да го използвам и аз. В принцип каза, че първия месец е особено 3-4 кг, след това всяко действие, плюс това е чай, той е безвреден, не е нещо, което да ти навреди на организма, тонизира, така събужда се по-свежа, има сили за бебето си и я прави по-жива и наистина в действителност по тоалетите си и по дрехите си усеща ефекта. Да, и това е по-големия проблем, че след пък една хубава диета и така няма още да изглеждаш добре, но после пък трябва да смениш гардероба. А при теб как подейства чай? При мен подейства, аз в принцип нямам много излишни килограми, тренирам. Всичко обичам да си похапвам. Малко ограничи, като че ли в мен този чай мазнотийките, които обичам да ям. Аз обичам да ям всякакви гнусоти и като че ли малко по-потисна тези по-мазните неща да ги консумирам. Нито пазя диета, нито пък някой може да ме накара в живота да пази диета. Но ето виждам и аз усещам действието си, естествено и с малко тренировки. Всичко по тебе се прибира и се оформя така, както ти искаш да бъде. Да, тонизира определено и знаете, че специално ние певиците си с нашия нощен труд е много важно да се събудиш свеж и да се тонизира, защото иначе целият ден ти е крив и ти си неадекватен просто. И не знам дали още, аз отскоро го пия, не знам дали още от него е действено, със сигурност се събуждам по-свежа и така като че ли по-заредена с енергия. Надявам се да от него и ще продължа да го пия. Би ли препоръчала фигурин на всички хора, които те гледат, и на приятели, роднини? Да, по принцип аз не бих препоръчала нещо, което наистина ще навреди на хората и няма да им помогне. Знаем всички, че чай какъвто и да е, той би само помогнал и би само така облегчил човек, не може да му навреди, но определено би го препоръчала на всички дами, които от голямо значение добре да изглеждат. Много от професиите вече са свързани с естествено добрия външен вид, които стават майки и сега тепърва този проблем ги вълнува. И сваля се постепенно този чай фигурин и не е нещо фрапиращо, което да навреди на други органи от организма. Да, мога да кажа няколко думи с удоволствие. Работя върху нова песен и имам последните 5 месеца две песнички. Направих с 2 клипа, което за мен е малко така интересно, защото аз обичам да правя рядко песен с клип, за да може на песен да се наложи. На 6 месеца правя една, на годината правя 2, не блъскам пазара с излишна информация, защото и без това станахме отвратително много и безмислени изпълнители. В тези 6 месеца направих 2 песнички с 2 клипа, която едната е и проект за Сърбия, на 2 езика е. Работя върху трета сега и на първа пролица надявам да зарадвам моите фенове с добра фигура в фигурин и с нов албум, надявам се. Мъж, но само заведнъж по-добре и без теб ще. Но ако ти решиш с мен да продължиш, по-добре.